Здравейте, Автомобил съм и това е нашето видео за спонтанен цикъл. Спонтанен цикъл означава нормална овулация, без стимулация или поне с много малко модификации на овулацията в яйчника при инвитро или при други процедури по асистирана репродукция. Спонтанният цикъл има своите плюсове и своите минуси и сега ще ги обсъдим. Плюсовете на спонтанния цикъл са, че не се използва стимулация на яйчника. Това всъщност са и минусите. И сега ще обясня точно защо. Плюсовете са, че е ефтин, не се използват скъпи инжекции, медикаменти, които да блокират овулацията. Плюсовете са, че се случва по спонтанен и по естествен начин, като някои лекари твърдят, че качеството на яйцеклетката така е по-добра, но това е вече опровергано. Плюсовете на спонтанния цикъл са, че ако има ситуации жени, които имат нисък яйчников резерв, които дори с стимулация не могат да се извадят повече от една или две яйцеклетки, спонтанният цикъл може да бъде по-добрата опция за тях. Горе-долу това са плюсовете на спонтанния цикъл, който ние извършваме много често, когато нямаме друг избор. Минусите на спонтанния цикъл са, че взимаме само една яйцеклетка и то евентуално. Например, ако една пациентка има 20 андрални фоликула и ние ги стимулираме, ще успеем да стимулираме около 18 фоликула от тях, да вземем някъде около 16 яйцеклетки. Ако, да речем, от тези 16 яйцеклетки имаме 14, които са зрели, 2 незрели и една дегидратирана и една куха, това би бил добър резултат. От тези, съответно, зрели яйцеклетки, ако останат 3, 4 или 5 ембриона на ден 5, това би било добър резултат. Бихме могли да върнем 2, да замразим още 3 на отделни сламки. По този начин пациентката ще има някъде около 4 опита за бебе. Ако правим спонтанен цикъл, същата пациентка, ако извършваме инвитро на спонтанен цикъл, ако има доминантен фоликул и ако този доминантен фоликул съответно успеем да го тригерираме и ако не се спука до пункции, ще го пунктираме и ако има яйцеклетка и ако тя е зряла и ако не е куха, ще оплодим и ако се оплоди и ако се развие ембрио, ние ще имаме шанс за бебе. Има много акота, междувременно, съответно, ние сме поевтинили процедурата с спонтанния цикъл, че не използваме стимулация на яйчника, но консумативите за инвитро, съответно петритата, средите ферт за оплождане и Sage One Step за култивация остават също толкова скъпи, както и промоционната игла, ембриокатетър, петритата и други консумативи, които се използват за инвитрото. Следователно, ние поевтиняваме едната част, но другата остава също толкова скъпа. Спонтанният цикъл би могло да има своите преимущества, но като цяло си има своите лимитации и занапред най-вероятно все по-малко ще се използва. Това е нашето видео за спонтанен цикъл. Погледнете нашите видеа за стимулация, фоликуларна пункция и ембриотрансфер. Чао! Оставете с нас!